си въобще беше голямо забавление. Тук е по-хубаво, защото тук малко детички. Тая госпожица. Не, аз там трябва да я закарам в колата. Аз си мисля, че Аз с Рейси пътувам, нося си перфорирани билет, нося си паспорта. И точка. Ходя навсякъде с него. Да. Тежко като структура. Само, че не е толкова висок. Просто структурата му. Не, това е куче като вас, не е зайка. Тя ще ги разправи. Тя ще ги набие. Аз да ги снимам всичките. Аз и да си нося телефона, не виждам резултата. Аз ходих с дъщеря ми на 24-ти. Карали ги да работят, Ама тия вашата е все набори ли? От едно ли си? заведох малко да ги разсейдам. Прави на разсеян. То, който заминал. Кой на 24-ти май първо ще тръгва да последния почивен ден ще тръгва да заминал. Спонсорите се разходи по Евлоги Георгиев. Нали има покрай канала така една алея хубава направи? Тя с време там живее. Беше пълна с умрели миши. Да, там живее сестра ми. А тя живее на Евлоги Георгиев. Че между Раковски и така и 15. Там живее и каза, че има много плъхове. Там по реката, страшно много. Аз понеже тръгнах по тревичката, викам, айде пешка по Лов мост, там да си пиеме нещо. Виж глава. Виж глава. Тревата просто всеки метър умрели мишки. Явно са пръскали. Но тя казваше, че имат много. Много голям това. Викам, дружба си цвете нашите ферто. Да, бе, най-голяма от всички е по-голям, бе. Аз бях на вилата 3 дена с нея. При Виктора Арго. Там из селото.